Скъпи съотечественици! Чуваме ли са? Чуваме ли са? Скъпи съотечественици! Това казах ли го вече? Не сте сигурни. Ще го кажа да е сигурно. Скъпи съотечественици! Чада мои, където и да си и колкото и да си. Искам да ме поздравя с настъпването на новата година. Това хубаво ли? Почна хубаво, нали? Старата година ни настъпи яко. Новата ще ни настъпи още по-яко, ама вие не се представяйте. Калеко, бди над вас! Ако в чест на майки края на света дойде през май, обещавам да се погрижа за оцелените жени и веднагически да възстановя населението на България до 9 месеца максимум. Това грубо ли много? Грубо ли? На ръба съм, няма да минавам. Това хубаво, това на зрителя. После тръгвам и по останалите държави членки и не членки. Ако още не съм казал, скъпи съотечественици, го повтарям. Скъпи съотечественици, през 2012 година преживяхме хубави моменти, преживяхме лоши моменти, но най-вече преживяхме 2012 година. Скъпи съотечественици, тихо там, имам за вас една добра и една лоша новина. С коя да почна? Започвам направо и с двете. И сега поте съм зрителя. Поте. Това хубаво ли става тук? Хубаво става. Добрата новина е, че годината свърши. Лошата е, че почва от начало. Значи тъма стигнахме финала, разбираш ли, и пак айде на старта. Но няма се плашим, как се казва, нова година, нов пакет. Скъпи съотечественици, това казах ли го вече? Не го ли казах? Започвам да пожелавам. В този момент, now this moment, почвам да пожелавам. Сиди! За новата година ви пожелавам да сте всички. Това го пожелавам най-много на политиците. Белки му стане нещо и за нас. Пожелавам да сте на топло. Той го пожелавам най-вече на братя Галеви. Как съм го мислил само, Значи мога да го мисли това. Пожелавам ви много любов. Това обаче не го пожелавам само и в никакъв случай на Владо Кузов. Пожелавам, продължавам да пожелавам, да никой да не мърда. Ще пожелавам още. За себе си пожелавам жената на ближния си, под ближния разбирате ония късия смачканак Рачков, под жената Мария Игнатов. На вас пожелавам през 2013 година на масата ви всяка вечер да има кисело зели с малко олио, поръчено с щипка червен пипер, салата от свободни моркови с глава чесън, гръцка едра маслина, сочна, с бадем, обилно залята с средиземноморски зехтин и кофа жив лифер. Хубаво. Веднага до тях вляво на 45 градуса прясно броколи, труфел, карфиол и петифура с голям куп, синьо, бяло и жълто сирене и ей така голяма като състезателен кон подкова суха луканка. И съм свършил. Никой да не бъде там. Ще пожелавам преди 3 часа. Значи, до луканката рязко вдясно на 25 градуса да има едно ей такова голямо грамадно печено с вино щастливо праси, бяло или бяло и черно, усмихнато до ушите, пълнено с одухотворени пилита, шпиковани с яйца от освободени в ранна възраст коко, поливано на често, но не повече на от 15-20 секунди. С масло от влюбена крава. 12. Понеже, както виждате, вече няма място на масата, ще пожелавам какво да има под масата. Хубаво ли до тук? До тук много хубаво. Продължавам. Под масата да има 2, 3 до 4 дамаджани, домашна свилва, гроздова, черничова и смокинова ракия двоен пред. Хубавата за пен, да запече. Не съм свършил. Ще дойда. Запукам там. До тях плътно да ни пречат бърчичка, 50-100 литра червено вино, смет, каберне, шира и мирло. Малка бачонка, 30-40 литра мафрут и отел и за всеки случай 2 тубички бял и червен пилин. За по-късно, нищо не се знае. Как може да свърши, може да не свърши. Всичко плътно подредено, да има място къде да падне кума, като се напили. Как да? Скъпи съотечественици, свърши. За тая година толкова, другата повече. Скъпи съотечественици, казах. Ако не съм казал скъпи съотечественици, го казвам. Скъпи съотечественици. И последно, но не на последно място, разбрах, че това новото момче, президентчето ли, Росен ли, Плевнелиев ли, Конюшлиев ли, какъв и не знам си пожелава след мен. Значи, Плевнелиев, внимавай какво пожелаваш на скъпите съотечественици, да ни станем на кълбета. Гледам лошо, но съм емоционален. Скачам на секундата, засуквам мустака, стресвам веждата и става страшно. И да не започваш с скъпи съотечественици, защото аз май вече го казах. Скъпи съотечественици, ай на здраве и да ни честита новата година, скъпи съотечественици. Хайде, мина 12, хай, долу. Харга! Ай, музика да пусти, бе!